Ама сега започваме с една много интересна инициатива, която двамата сега много ни впечатли от кадрите, които видяхме. Тези кадри, вероятно, мнозина от вас вече са виждали в социалните мрежи, но вече са събрани в един сайт. Мнозина от вас ще ги видят в нашия ефир, Жоро. И ще ги видят в нашия ефир, да. България от високо.com. Това е сайта, където може да ги видите всички. Сега казвам добро утро и на двама, всъщност на създателя на тази платформа, Атанас Паскалев. Добро утро и на Александър Алексиев, експерт в туризма, с когато преди малко си говорихме за някои от проблемите в туризма в България, но се уточнихме тая тема да я продължим по-нататък. Може би пък, защо? Може да ги съчетаем. Според мен могат да се съчетаят веднага с първия и може би най-логичен въпрос за този разговор. Как ви изглежда България от високо? По-добре, отколкото от земята. Да, логичен отговор. Сега, това, между другото, с тези дронове от известно време насам става много популярно. Те най-напред, като че ли поне в България, придобиха особена популярност покрай митингите и протестите. Тогава доста хора снимаха отгоре протестите и се виждаха добре. Мисля, че имаше един период, който шпионираха и данъчните търсиха незаконни имоти. Така ли? Това не обягнало. Имаше този. Сега, обаче, вие го правите съвсем друга цел. Да. Аз занимавам се с доста неща, като цяло от над 10 години се занимавам с туристически маркетинг. Издал съм няколко книги в сферата на туризма. Идеята е, че популяризирам България или това се опитвам да правя. Да. Дроновете и България от високо и видеото е просто нов начин. Това да се случи. Едно развитие за нас и за мен и за моя екип. Миналата година за първи път, вече година и половина летя с дрон, сертифицирах се. Така ли се казва? Летя? Да, летя. Реално погледнато, това си е, въпреки че все още не е вменено в българското законодателство, реално погледнато това е летателно средство. И то трябва да спазва законодателство и правила на нормалните летателни системи, но това е друга дълга тема. Да, защото има някои луди, на които им хрумва за други неща да използват дроновете. За жалост, да. И за жалост лудите в нашето съвреме, като че ли са повече от нормалните, но пък ние нормалните сме по-силни и по-мотивирани да възстановяваме нормалността. Обединяваме се, че дроновете обаче са и хубаво и хитро нещо. Разкажете ни обаче за местата, които вие заснехте с дрон и начина, по който вие искахте да ги представите както на българите, така и на чужденците. Аз искам много повече от това, което сме включили към момента. Просто за това не стигнаха силите. Дори си го представях и още да го кажем мащабно, може би не знам дали това е най-правилната дума, просто всяко едно от тия филмчета, които сме направили, идеята е да покажем наистина акцента от високо, защото от високо е една друга гледна точка, която хората не са виждали. Сигурно все повече и повече ще виждат, но освен височинните кадри, ние сме включили наземни кадри. Идеята е да представим дадения туристически обект или забележителност като едно приятно място, в което, или една добра идея, в която човек може да отиде да прекара известно време. Сложили сме и малко субтитри, така да го кажем, като кратка информация за съответните обекти, с надежда, че това може да послужи и на, тъй като аз съм родител на две малки деца, на тях им беше много интересно и забавно и мисля, че това може да се използва и в училищата, тъй като мисля, че времената не са като тези, в които аз бях ученик и не водиха буквално през седмица да изучаваме различни важни обекти от нашата история. На място, да. Надявам се това да помогне на учителите, да помогне на децата, за да могат да, освен да видят колко са красиви и интересни, и да получат някаква реална информация за тях, която ще им послужи в училище. Това, което не успяхме да направим, е да вкараме повече хора. Не стигнаха силите. Под силите имам предвид бюджета. Аз съм много благодарен на хората и на компаниите, които откликнаха да осъществим това нещо. Получи се, мисля, добре, като първа стъпка. Нашата амбиция и желание е да го продължим. 16 обекта са много, много малка част от това, което има нашата прекрасна държава. Ние сме късметли, че на територията на тази малка държава има останки от много цивилизации. И има още много какво да се снима. Надяваме се да имаме силите и да успеем да намерим съмишленици, да го реализираме. Просто България от високо.com поставя началото на един видеокаталог, в който искаме да представяме България от високо, като едно красиво и хубаво място за Коя е любимата ви страница от този видеокаталог към момента? Трудно ми е да ви кажа. Аз всички съм ги изживял, преживял, планирал. Много ми е трудно да кажа. Може би Белоградчик. Защото си го оставих за накрая. Аз бях правил предварителни заснемания на Белоградчик.
Оставих си го за накрая, когато вече беше почти всичко монтирано, почти всичко заснето и някак си исках да имам по-друго усещане, да съм излязъл от този работен режим и от този режим, който те притискат крайните срокове. Да. И мисля, че му се насладих доста добре. Александър, като експерт, сега ще ви попитам. Несъмнено това, което всички виждаме, е много красиво. Ние го оценяваме от естетическата гледна точка, но ако се обърнем към това, все пак туризма е бизнес. От тази гледна точка, какъв е, идваме, импакт? Какво е отражението? По какъв начин ще се отрази това върху туризма? Влиянието. Да. Моето скромно мнение е, че нещата, които моя приятел и съмишленик Атанас Паскалев прави от 10 години насам в туристическия маркетинг, са посока, правилната посока, която трябва да се покаже България по начин, който да привлече туристите. Тези кадри, които виждаме, са нещо, което не е правено до сега и някои от местата се показват за първи път. И именно това е начин и българите, и чуждестранните туристи да могат да видят с какво разполагаме и да ги привлечем. Показано по достатъчно атрактивен начин. Направено е професионално, макар и с малък бюджет, както спомена господин Паскалев. Но нещата, които са направени, въпреки че са 16 клипа, според мен те имат много по-висока добавена стойност и могат да бъдат използвани за привличане на туристи, най-вече в сферата на културно-историческия туризъм. Тоест да не се свинят евентуалните инвеститори, това е една добра инвестиция. Това искам да подскажа. Разбира се, да. Да си развържат джобовете. А има ли интерес от страна на Министерството на туризма към вашия проект? Или на културата, тъй като това е малко на двете министерства. И на образованието. И на образованието, да. Все пак това е факт от няколко дни. За сега няма такива индикации. Аз поканих Министерството на туризма миналата седмица на официалното откриване, което направихме в столичния хотел Хилтън. Мисля, че нямаше. Аз трябваше да обърна внимание на доста ваши колеги. Нямаше представител, доколкото ми е известно. Ние сме отворени. Всичко, което правиме, идеята е чрез спонсори да направим нещо, което е безплатно, защото това е и да бъде във видео, да бъде малко по-комерциално. Съжалявам, че ще го кажа. Не, това е необходимо. Да, именно. Аз като родител на малки деца виждам, че това е пътя. Трябва да бъдем примерени, да не отиваме в сферата на кича. Напротив, трябва да го направим атрактивно, модерно, за да може това да влезе и да му обърнат внимание. Хората, децата, това е просто съвременния език. Разпространяваме тези неща безплатно в основните платформи, видеоплатформи, в социалните мрежи. Така че ние сме отворени за кооперация с всички, които сметнат, че този продукт има някаква стойност и може да свърши някаква смислена. Така, един въпрос, малко по-страничен, може би. Вие гледате от високо на тези обекти, но някои от тези обекти са в трагично състояние или пък са в състояние на бутафория. Примерно, аз видях с голям интерес, наблюдавах клипа ви от голямата базилика в Плиска. Там много ме впечатлиха кадрите и прочее. Когато изпаднете в такава ситуация, продължавайки, вие ще изпадате в подобна ситуация. Какво правите? През фотошоп ли ще минаете? Ще ретуширате или? Трудно се ретушира видео. Аз специално за голямата базилика не знам дали разбрах правилно въпроса ви. Аз имам малко по-силно мнение относно бутафорията. Бутафория е дума, която стана много модерна, както и думата уникално напоследък. Може би това също е някаква част от това да привлечем интереса на хората. Специално за базиликата, както и за много други обекти, не смятам, че те са бутафорни. Това като обект на археологията и на историята, то е изчерпано. Това приключва до момента, в който археолозите, историците го проучат и го сложат там, където му е мястото. Да. Оттам нататък то трябва да служи на нас, трябва да служи на туристите. Да, признавам, има доста бутафорни неща, има доста неорганизирани неща, но при една добра мотивация, при една добра посока, и бюджет, за съжаление, това е такава тъжна дума. Нещата могат да влязат в много добра посока. Не трябва винаги да гледаме едностранчиво. Думата бутафория стана много модерна покрай това, че особено много обекти бяха ремонтирани, реставрирани или не знам точно каква е точната дума по европроекти. Крепостта Кракова, например. Да. Вие нямате, не я видях.
Не, нямаме. Нямате, да. Нямаме. Поне за сега. Може би да кажем обаче, кои все пак конкретно са местата, които успяхте да заснемете? Белоградчик, Земенския манастир, Шуменската крепост, Нос Калиакра, какво друго? Плаж Болата, Шуменската крепост, Асеновата крепост, крепостта Баба Вида, Белоградчишки скали са заснети заедно с Белоградчишката крепост. Някакси сме наблегнали повече на културни обекти. Земенския манастир, плаж Болата, Калиакра. Калиакра също може да се каже, че освен природен и културен обект, защото там има една крепост, която малко хора знаят, че всъщност това не е реалната крепост, което има в момента. Това, което е възстановено, това е възстановено по рисунките на един френски пътешественик от времето на Османската империя. Точно кога е станало, това не знам. Но много интересен обект, защото пък там повечето хора смятат, че това, което виждат като възстановена порта, е всъщност крепостта Калиакра. Това е всъщност най-вътрешната част на крепостта. Понеже бедата специално в Калиакра е, че всички групи, като ги върят, стигат до ресторанта. Сядат в ресторанта, обядват и ги връщат обратно. И от тук стигаме до една проблематика, свързана не само с туристическия маркетинг, а изобщо с комуникацията, с подредбата, с начина, по който се разбира туризма. За жалост, съжалявам, не е точно това темата, но тъй като аз това се опитвам да комуникирам и да правя и за това може би до голяма степен не събрая с Александър като приятели и съмишленици. Има грешно разбиране за туризма. Туризма е много сложен продукт. Сложен не, че е толкова труден, а просто има много компоненти в него. Това е като съвременното разбиране за бранд, бранд контакт. Тоест, туризма и туристическия продукт е това каква храна едеш, това какво вино пиеш, това как използваш свободното си време, как се обслужва, на какъв език ти говорят, колко са културни, какъв е хотела, какво е качеството на хотела. За сега мисля, че ние се намираме в някакво много начално ниво, в което стигаме до една добра хотелска база. Оттам нататък малко ни куцат нещата и Калиакра е типичен пример за това, което казвате, защото този обект е изключително посещаван, изключително може още много да се използва от него, но то стига до там да вземем таксата на туристите на бариерата и стигаме до там. Така е. На собствен гръб съм го изпитал, знам. Да, качеството на услугата е много важно. Александър, как според вас можем да подобрим качеството на обслужване и въобще развитието на туризма в България, така че да привличаме повече туристи тук? Трябва да се промени най-вече мисленето. Мисленето на хората, които трябва да помислят, че този туризъм трябва да го има и след 5 и след 10 години. Трябва да има една устойчивост. Трябва да има добавена стойност, която да задържи туристите и да ги върне отново в България, макар да посетят и нови обекти. Това е основното, което има голям проблем с кадрите в туризма, знаете. Тези неща трябва да бъдат обучавани, да могат хората, които представят продукта. А не кампанийно от лято на лято да наемаме хора от където и да са, без опит, без трябва да има качествени кадри, които да поднесат този продукт на туристите, които така и така са дошли тук вече, за да могат те да остават добри впечатления, да могат емоциите, защото туризма продава най-вече емоции и изживяване, което не може да се материализира, но то е много по-ценно. Така е. И това нещо трябва да се стремим да остане в тези туристи, така че те да се върнат отново, да разкажат от уста на свои приятели и да се постигне един добър ефект за държавата. Финален въпрос за този разговор. Как ви се иска да изглежда България от високо след 5 години, например? Доста по-близко до това, както я виждаме от Земята. От високо виждаме нещата в един по-голям мащаб. Не виждаме дребни проблеми и дребни детайли. Това също не крие и моя амбиция. Мъчиме да гледаме малко по-напред, малко в глобалната посока и цел. Когато имаме такова виждане и го приемем като мисия, дребните неща от само себе си влизат в ритъм или се оправят. Отгоре нещата изглеждат толкова прекрасни и подредени, може би защото в тях има вкарана една смисленост и мисъл наследена от вековете. Просто се надявам след 5, а защо не и по-рано години, наистина и нещата отдолу да бъдат толкова добре подредени, смислени и в обща посока, като от високо. Благодаря ви, споделям. Мога да кажа само, че би било хубаво, както гледаме тези кадри от високо с по 1-2 човека в крепостта Овечка и Провадия,
след 5 години да ги видим пълни с хора. Да си го пожелаем. Да, Атанас Александър, България от високо.com. Сигурно ще снимате и това лято. Вече започнахме една много интересна тема в края на разговора, така че се считайте поканени от септември при нас двамата. Ето тук. Всички ще сме с нови впечатления. Заповядайте, успехи наистина, дано от проекта ви се заинтересуват и институциите, с които бихте могли да работите ползотворно. БНТ също има един проект, в който използва дрон и това е пътуващото лятно кино.